Някой от вас знае ли как изглежда сигнал, получен от космоса? Предполагам, че не. Днес в този видеоклип ще чуете неща, които съм сигурен, че по-рано не сте ги чували. Аз съм Айхан Инфая, приятели. Ако накрая на видеоклипа сметнете, че този видеоклип е бил образователен, ценен и информативен за вас, то бих ви помолил за един лайк, един коментар и абониране с камбанка. Сега ви желая приятно гледане, приятели. В продължение на много години хората не спират да се опитват да се свържат с представителите на извънземни цивилизации, но за сега няма точни доказателства, че някой е успял да ни отговори. Въпреки това, много странни сигнали и звуци са били уловени от космоса, чието произход изследователите все още се опитват да обяснят. Може ли 40 годишен сигнал да бъде изпратен от извънземна цивилизация и как да обясним факта, че от 234 звезди идва един и същ сигнал към Земята? В днешното видео ще ви разкажа за странни сигнали, получени от космоса. Звезда Таби. Мистериозната звезда Таби е открита от астрономи-любители. Намира се на около 1400 светлинни години от Земята. Като най-любимото нещо при наблюдението му е, че в зависимост от времето през деня, разликите в яркостта на тази звезда достигат 22%. Учените все още не могат да обяснят по никакъв начин тези странни колебания в яркостта на звездата Таби, което води до появата на различни видове фантастични хипотези, така че понякога поведението на този обект се свързва с наличието на астроинженерна структура, като сферата на Дайсън, изградена от хипотетична извънземна цивилизация, за да акумулира енергията на звездите в техните планетни системи. Привържениците на тази теория непрекъснато продължават да наблюдават звездата, надявайки се да получат поне някакъв сигнал от извънземна цивилизация или поне намек за нейното съществуване. Подобно предложение, разбира се, предизвиква бурна обществена реакция, но както се е оказало наскоро, дори и то не е в състояние да обясни напълно поведението на звездата. Радиосигнал SHGBO2+14A. На 18 март 2003 г. като част от търсенето на извънземен живот, радиотелескопа Арисибо е записал космически сигнал, който отговаря на критериите за извънземна цивилизация. Има редица характеристики на този сигнал, които са озадачили учените, свързани с неговият произход. Източникът се е намирал между съзвездията Риби и Овен, а в посоката, от която е дошъл, е нямало никакви звезди. Честотата на сигнала се е колебаяла с много висока скорост от 8 до 37 Хз, което е било еквивалентно на предавателя, разположен на планетата, която се върти почти 40 пъти по-бързо от Земята. Изследователите предполагат, че сигналът може да е непознат за космическите явления, космически шум или хардуерна повреда на телескопа, на който е получен сигналът. Изчезналият космонавт. През 1961 година двама братя от Италия са успели да запишат сигнал от космоса, който според тях е бил част от преговорите по време на тайна съветска космическа мисия. На записа може да чуете как космическият апарат, в който се е намирала жена астронавт на име Людмила, буквално изгаря при навлизане в атмосферата. Предавайки касетата с този запис на вестниците и медиите, двамата братя са заявили, че са абсолютно сигурни, че радиосъобщението идва от околоземната орбита. Според тях, съветският космически кораб е загубил топлинният си щит и постепенно е изгарял в слоевете на атмосферата. Според докладите на съветското правителство, подобна катастрофа в този период наистина се е случила, но безпилотният космически кораб е изгорял при навлизане в атмосферата. Според официалното съобщение няма жертви сред астронавтите. – 234 звезди. Двама канадски астронавти, Романо Бора и Ерик Тратие, смятат, че са успели да фиксират възможен сигнал с извънземни цивилизации, когато са открили необичайни пулсации в спектъра на няколко стотин звезди наведнъж, подобни на нашето Слънце по размер, яркост и продължителност на живот. Тратиер смята, че мащабът на звездите е бил просто огромен. За да бъде просто съвпадение, както самите астронавти са потвърдили, подобни твърдения трябва да бъдат повторно проверени, за да бъдат признати от астрономическото общество. Напълно възможно е обаче да са успели да открият
234 отделни цивилизации, обединени в опит да предадат някакъв сигнал и може би този сигнал е адресиран към нашата планета. Този сигнал е записан от доктор Джери Ейман на 15 август 1977 година, докато е работил с радиотелескопа Big Air в Държавният университет в Охайо. Бил е поразен от това колко точно характеристиките на получения сигнал съвпадат с очакваните характеристики на междузвездни сигнали. След дешифрирането на кодовете и сигналите, които доктор Джери Ейман е получил, се е образувало УАУ, което доста го е шокирало. Именно по този псевдоним е станало широко известен сигналът. След 40 години учените все още признават, че този сигнал е могъл да бъде изпратен от друга цивилизация, тъй като не е било възможно да се докаже земният му произход. Възможно ли е да се докаже, че тези сигнали са доказателство, че не сме сами във Вселената? Може би за любителите на конспирациите да, но за учените не. Въпреки това, дори в научните среди има теории, според които нашата Вселена не е единствената, която съществува и че има копие на нашата планета. Нека разгледаме тези теории и други интересни факти, които могат да докажат съществуването на паралелни вселени. Теорията за множеството вселени. През 1957 година физик на име Хю Еверет предоставя теория, основана на законите на квантовата физика, според която всички възможни варианти на събитие и явление имат право да съществуват в тяхната собствена отделна реалност. В крайна сметка ние не знаем точно каква е формата на времето и пространството. Най-разпространената теория предполага, че тя е плоска и трае неограничено време. Тази теория също така предполага, че много вселени са разположени една до друга, като в същото време е възможно някои от тях да се повтарят. Кривата на пространството и времето. Учените смятат, че сега изграденият малък адронен колайдер е в състояние да ги насочи към съществуването на смущения в тъканта на пространството и времето. Изследвани са гравитационни вълни, както и смущения в пространството, причинени от движението на масивни и свръхмасивни обекти. Получените данни, също и провалите в гравитацията, могат да послужат като доказателство, че някъде в нашия свят има прозорци към паралелна реалност. Дежавю. Дежавю е едно от най-необичайните и уникални явления, които могат да се случат на човек. И въпреки това, почти всеки го е преживял. Когато попаднем в ситуация, наблюдавайки някакво явление или опознавайки човек, изведнъж осъзнаваме, че това вече ни се е случило и преди. Между другото, в превод от френски този термин означава вече видяно. Психолозите смятат, че за това може да са виновни несъответствията в работата на мозъка. Например, малки обстоятелства или черти са присъщи на една ситуация и явление, което е много подобно на тези, които вече сме виждали в миналото, въпреки че същността на явлението вече е различна. В този случай мозъкът ни може погрешно да възприеме обекта като нещо вече познато. Днес обаче интересът на учените към феномена дежавю отново нараства. Появяват се все повече нови теории относно него, включително и популярното твърдение, според което дежавюто изобщо не е неизправност в мозъка, а неизправност в матрицата. Стратификацията на времето и пространството, която ни отваря пролуки в паралелен свят. Други мерки във времето. Филмът Интерстелър, режисиран от Кристофър Нолан, е добър пример за това как самото време може да създава паралелни реалности. Освен това, това е първият филм, който се опита да обоснове научно сюжета си или поне частично, разчитайки на най-новите научни теории. Говорим за петото измерение, където се е озовал героят Матю Маканохи след героичният си скок в черната дупка. Но черните дупки и техните аномалии са наистина реални. Според Стивън Хокинг, частиците от тъмната материя, наречени антиматерия, могат да отговорят на най-трудните въпроси в физиката. В крайна сметка човек е сигурен, че светът около него съществува само в три измерения, но може да има и четвърто, за което не мислим, тъй като виждаме само малки и незначителни статични части от него, или не виждаме това изобщо. Ами петото измерение, физиците и математиците смятат съществуването му за много, много вероятно.
сънищата като сигнали от други реалности. Въпреки огромният напредък в сферата на неврологията и психологията, човешкият мозък продължава да бъде една от най-големите мистерии. Отговори на много важни въпроси не са намерени. Защо всички сме различни? Как действа любовта? Защо се смеем? Един от тези необясними въпроси все още са сънищата. Защо ги виждаме? Напълно възможно е това наистина да е страничен ефект от работата на мозъка, който обработва информацията на сън, нашият опит и случките натрупани през деня. Но има теория, според която в дълбоката фаза на съня, когато сънищата ни се появяват, ние имаме най-тясна връзка с паралелните реалности и че сънищата ни могат да бъдат шпионирани от други светове, които са подобни на нашия. Свръхестествено. Не е тази част от него, която ловува хора под формата на демони, но би било странно да се игнорират толкова много истории за духове и призраци, защото те съществуват от началото. Те изобщо не трябва да са сенки на мъртвите. Ами ако са просто минувачи или наблюдатели от друга вселена, които не са склонни да бъдат чути, може би са заседнали между светове или просто са дошли в нашия свят, за да се мотаят. Така че ако внезапно видите призрак, опитайте се да бъдете приятелски настроени. Мистерията на Мария Селеста. Повечето от нас вече са чували истории за този легендарен кораб-призрак. През 1872 година бригантина на търговец с име Мария от Селеста е намерена да се носи на стотици мили от бреговете на Португалия. На борда не са открити нито екипажът, нито личните им вещи. Товарът и корабът са останали непокътнати, но заповед за напускане на кораба в открито море е последното нещо, което един капитан може да реши да нареди. Екипажът на Мария Селесте никога не е бил намерен. Изглежда просто е изчезнал. Именно този факт поражда теорията, че корабът може случайно да е прекосил границата между паралелни светове. Тъмна материя. Някои учени смятат, че тъмната материя може да крие тайната на съществуването на огледален свят на нашия. Но какво е тъмна материя? В допълнение към това, какво е най-мистериозното знание на съществуващата материя в света, никой не знае от какво се състои и къде може да се научи. Повечето учени смятат, че именно решението на мистерията ще ни предостави доказателства за наличието или отсъствието на други светове. Мъжът от Таурет. Един от най-противоречивите инциденти на 20 век се е случило през юли 1954 година. На японското летище добре облечен мъж с европейски вид, видимо дошъл на командировка, е уверил граничарите, че в портфела си е намерил голяма сума пари. Но най-интересното е започнало, когато мъжът е бил попитан за държавата, в която е роден. И той е споделил с тях, че идва от държавата Таурет, която се намира на границата между Франция и Испания. Човекът е твърдял, че държавата му е съществувала преди повече от 1000 години. Граничарите са се погледнали и са му отговорили, че такава държава не съществува и никога не е съществувала. Но като доказателство пътникът предоставил паспорта си, където са били всички негови визи от различни държави, включително и по-ранни японски визи. В архива на авиолинията не са успели да намерят данни свързани с него. Също и в хотела, в който той уж е оставал. Никой никога не е чувал нищо за него. Какво е вашето мнение за видеоклипа, приятели? Видеоклипа хареса ли ви? Не забравяйте долу в коментарите да споделите вашето мнение. Отговарям на всеки един коментар и ценя всеки един коментар, приятели. Аз бях Айхан Инфая, приятели. Ако видеоклипът ви е харесал, предполагам, че знаете какво трябва да направите. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички интересни качени видеоклипове от мен в YouTube. А това е моят последно качен видеоклип в YouTube. Много интересен. Цъкайте и се наслаждавайте. Чао, приятели! И очаквайте съвсем скоро много нови интересни видеоклипове.